Сигурно сте гледали този клип и вероятно познавате Десанто от него. В ексклузивно интервю за Remix TV румънската звезда Десанто разказа за себе си и за работата си с българските фолк изпълнители Веселина и Паула. Интервюто реализирахме чрез скайп, затова картината може да не е много качествена. Музикалната критика го определя като един от най-успешните и бързо развиващите изпълнители и композитори в най-новата история на музиката в Румъния. Десанто прави музика от поп до така нареченото манеле, или румънският еквивалент на родния поп-фолк. Участията му в румънските клубове и заведения вдигат на крака и млади и стари, независимо на кой жанр музика симпатизират. Искам да благодаря на музикалната критика за добрите думи за мен. Благодаря и на всичките си почитатели за подкрепата. Всъщност, аз нося музиката в кръвта си и то буквално. Баща ми е акордеонист, а по-късно и в музикалното училище учих това изкуство. Реално, едва ли има човек на планетата, който да не харесва музиката. Музиката като явление, независимо от жанра. Поп, фолк, рап, реге, джаз, пънк или чилаут. Музиката е универсалното средство, което обединява хората на планетата. Именно това прави и Десанто. Обединява различни поколения, различни стилове музика в своите песни. Правя музика от 1999 година. Започнах по клубовете и по заведенията в цяла Румъния. Правя музика, която се харесва на хората и на която хората се забавляват. Продължавам да правя такава музика, харесвам и да давам на хората това, което ги радва. Като повечето уважаващи себе си музиканти, Десанто не се ограничава в правенето само на манеле. Доказателство за това е песента му "Врей Парис", или иначе казано на български "Да живее Париж". Песента е с изключително модерно звучене и не по-малко модерен клип към нея. Asta-i povestea mea. Numai tu mi-ai făcut zilele alb-negru. Mi-ai făcut inima de-un centimetru. Cu lacrimi am dat peste cap apometru. Vrei Paris, zi dietă, vrei la plajă, vrei sub palmier. Vrei un inel, o poșetă, vrei Paris, zi dietă, vrei la plajă, vrei sub palmier. Ce vrei tu nu pot să-ți ofer. Дуетите му с българските фолк изпълнители Веселина и Паула се превърнаха в истински хитове както в България, така и в Румъния. Музиката е език, който всеки разбира. Той е универсален. Не е нужно да говориш. Музиката казва всичко. Тя е международен език. А относно работата ми с Веселина и Паула, всичко беше страхотно. Те са и доста атрактивни момичета. Дуетни половинки на Десанто са не само български изпълнители, но и много чуждестранни. Снеро Елвециано и албанската звезда Фатмир Шуфа са само една част от имената, с които Десанто работи. Песента с атрактивното име "Цак Пак Хоп Хоп" само за един ден събра над 18 000 споделяния в социалната мрежа Facebook. Това я превърна в абсолютен хит в цяла Румъния. Fatmir contacted me to make a composition for him for a duet song.
Фатмир се свърза с мен, за да направя песен за него. Това, което прави тази композиция хит, е текста на припева и по-точно играта с думи. Цак Пак Бели Бели е просто игра с думи, която предизвиква емоции, чувства на всички езици. Тези думи означават абсолютно едно и също, както на румънски, така и на български, албански, гръцки. Цак Пак. Всички хора знаят какво означава това. Така че това е просто една игра с думи. Това всъщност е пътят една песен да се превърне в хит. Относно видеото, то е снимано тук в Румъния, в Букурещ, моя роден град. Да, беше наистина абсолютно и много забавно. Тук в Букурещ, пред нашия парламент, спира автобус с турски туристи. Те ме разпознават като певец и започват да викат името ми Хей, Хей, де Санто. И ме питат дали могат да се присъединят към снимките на клипа. Наистина беше много забавно. Автографи, много снимки, наистина си прекарахме чудесно. Participate to the shootings. Was very funny. Photographs, pictures and Последната песен на румънския певец излезе буквално преди дни и отново е дуетна. Този път с една от живите легенди на румънския фолк Николае Гуца. Демента е провокативна, атрактивна и в същото време грабваща с ритъм и предизвикваща желание за танц. Thank you, my friend. It's an honor for me to sing and compose for like Guza, you know. And about Dementa. Както знаеш, това не е първата ми съвместна песен с Николае Гуца. Демента е интересна. Клипът към песента е много атрактивен. Както виждаш, има много шоколад, аз повече няма какво да кажа по това видео. Нека оставим въображението да говори вместо нас. Демента значи произведено от мента или с ментолов вкус. Написано с лято обаче в румънският език означава нещо лудо, нестандартно. Контекста на песента означава лудо момиче. А след толкова музика, песни и горещи клипове, каква е тайната на тоталния хит все пак? Well, it's a secret, you know? Secret. I have this, in my opinion. Питаш ме за тайната? Та нали това е тайна? Всъщност не знам как да ти отговоря. Тайната за това е тайна. Но всъщност, ако песента се харесва на хората и е лесна за запяване, това е сигурен признак, че песента ще бъде тотален хит. И накрая, певецът сподели за първи път пред българска медия, че в момента работи по проект с друг голям румънец – Адриан Минуне. Обеща да дойде още веднъж в България и този път да бъде гост на живо в предаването Денят с Римекс.